Годишнина от атаката на групировката Хамас срещу Израел. Жертви на кървавото нападение станаха повече от 1200 души, сред които и деца, а над 250 души бяха взети за заложници от радикалната организация в ивицата Газа. По този повод посолството на Израел у нас съвместно с организацията на евреите в България Шалом организират възпоменателна церемония тази вечер в Централната Софийска синагога. Участие ще вземат председателят на Народното събрание Рая Назарян, както и служебният министър на външните работи Иван Кондов. И още Израел е в състояние на повишена готовност преди насрочените за днес възпоменателни събития за годишната от нападението на Хамас на 7 октомври миналата година. На този фон израелската армия продължава да нанася удари на другия фронт срещу подкрепеното от Иран движение Хизбула. Късно с нощи израелската армия извърши нова поредица от въздушни удари в покрайнините на ливанската столица Бейрут. Цели са били складове за оръжие на Хизбула и командни центрове. Междувременно 10 души са пострадали, след като ракети, изстреляни от ливанската шиитска групировка, удариха третия по големина израелски град Хайфа. Според Хизбула цел на атаката е била военната база южно от Хайфа, срещу която е била изстрелян залп от ракети. Бях вкъщи на около 500 метра от тук. Чух силен гръм и после разбрах по радиото, че тук на това кръстовище има инцидент. Веднага дойдох. Отначало не открихме никакви пострадали. После видях тази сграда там. Имаше парчета стъкло. Влязах вътре и открих 4 души с леки и средно тежки наранявания. Продължаваме темата сега в студиото, заедно с Пламен Димитров от Българско геополитическо дружество. Здравейте и добре дошли. Здравейте, благодаря. И Ивайло Иванов, който е член на Съюза на офицерите от Резерв Атлантик, когато включваме на пряката ни линия. Здравейте и на вас, господин Иванов. Здравейте. Сега, господа, годишнина имаме от 7 октомври, безпрецедентна атака, загинали, ранени, убити деца. Каква е равносметката година по-късно, гледайки и ескалацията сега отново в Близкия изток, в този район? Ами година по-късно равносметката може би е още по-печална, защото към тези жертви, които бяха миналата година на 7 октомври, се добавих още и десетки хиляди жертви в ивицата Газа, още около 2000 жертви в Ливан в резултат на войната между Израел и Хамас и Хизбула на ливанска територия. Обаче големият въпрос остава. Защо и как се случи това на 7 октомври миналата година? Защо израелските служби, израелското разузнаване, което се смята, че е най-доброто в света, и ние го видяхме колко е добро в случая, когато беше убит Хасан Насрала и други лидери на Хизбула, защо то не е предвидело тази атака от 7 октомври? Още повече, че, както става ясно, са се водили учения на Хамас съвсем близо до границата с Израел, но те явно не са били разтълкувани правилно. И понеже премиера Нетаняху казва, сега страната е във война, ще водим по-късно разследване за това какво стана на 7 октомври, все още нямаме ясен отговор от някаква комисия израелска, която да разследва тези събития, но това е една от най-дълбоките травми в израелското общество, може би, от последните години. Още повече, че това е една продължаваща такава драма и травма за израелците, защото бяха отвлечени 250 човека и голяма част от тях, една част са убити. Все още 98, все още, да, 98 остават с неизвестна съдба. Дали са живи, не се знае. Така че това фактически удължи агонията след 7 октомври, която продължава и до сега. Господин Иванов, вашата равносметка като наблюдател на цялата геополитическа обстановка в Близкия изток, каква е? Ами, аз ще съглася с това, което господин Димитров каза, и бих добавил само, че за съжаление една година по-късно ние въобще нямаме отговор и не сме в по-добра позиция от това, което се случи миналата година, защото вместо да вървим към някакво приключване на тази операция, която води Израел в Газа и въобще на конфликтите, които съпътстваха тази операция, всъщност ние вървим към ескалация, която в следващите дни всъщност може да премине на съвсем друго ниво. Така че това според мен е най-големия проблем, като изключим, разбира се, човешките жертви, хуманитарната катастрофа, която наблюдаваме, това, че нямаме надежда за някакъв позитивен, условно казано, или поне някакъв сравнително устойчив край на конфликтите, които постепенно обхващат все повече участници в региона. От тук на там, на къде отива този конфликт? Ще бъде ли рамкиран?
или ще се разширява? Такива прогнози чуваме. Не знам доколко са резонни според вас, разбира се. Говори се за глобална война, за пълномащабна война. Какво според вас предстои? Не, няма да има нито глобална война, нито пълномащабна война между две армиите на две държави, такава каквато я виждаме в момента в Украина, между руската и украинската армия. Тук по-скоро става въпрос за асиметрична война в Близкия изток. И понеже Иран няма ресурс да води глобална война, а пък неговите потенциални съюзници като Китай и Русия няма да влязат във война, за да защитават Иран, разбира се. Тя няма да стане глобална и мисля, че рамката ще бъде тази, която имаме и в момента. От една страна имаме Израел, от друга страна имаме Иран и неговите прокси организации, съюзнически организации в ивицата Газа, в Ливан, в Сирия, които са около Израел. Така че това ще бъде рамката. Единственото, което би могло да разшири така мащаба на конфликта, е евентуален израелски въздушен удар срещу Иран. Нали, за зрителите да кажем, че Иран и Израел нямат обща граница. Около 900 км е разстоянието между двете държави. Така че единствено възможно е с ракети да се удрят и с авиация. И в това отношение ясно е, че Израел има очевидно предимство, чисто военен план. Нали? Така че това е, което може да очакваме като ескалация в следващите дни. Този израелски удар, който някои наблюдатели очакваха, че тази нощ ще се случи в годишнината на 7 октомври, обаче той не се случи. Дайте да погледнем, господин Иванов, и аз поглеждам сега към вас. Вчера Запрянов, министъра на отбраната, заяви, че има данни, че Русия също е била участник в тази ескалация на конфликта. Сега ще ви цитирам точно. Има данни, че Русия е подпомогнала ескалацията в Близкия изток. Затварям цитата. Същевременно да погледнем и към Съединените американски щати, ако пък те се намесят ярко в този конфликт, защото към момента те засвидетелстват подкрепа към Израел, но не влизат в пряк конфликт. Но първо ми кажете за тези данни за Русия, че е подпомагала ескалацията в Близкия изток. Пълно е възможно. Това, което най-вероятно Русия е помогнала на Иран евентуално, е с разнователна информация, предоставяне на координатите на цели, за които да бъдат насочени балистичните ракети, които Иран изстреля. Такъв тип информация. Говорейки обаче за глобална война, да, Иран няма военните възможности за глобална война, но по друга форма той наистина може да направи случващото се глобален проблем, защото ако Израел атакува тежко ирански съоръжения, свързани с производството, обработката на нефт. Иран на няколко пъти е заявявал висшето политическо ръководство, че ако Иран му бъде попречено да изнася нефт, то никой друг от региона няма да изнася нефт. И Иран тогава заплаши, че ще потопи кораби в най-тесната част на Ормузкия пролив, така че ще заправи невъзможно излизането на танкери от Персийския залив в открито море. Тоест на практика ще спре износа по море на петрол от Персийския залив към останалия свят, което ще има, ако използваме този термин от Хокия, внезапна смърт за глобалната икономика, защото според изчисления, тъй като оттам идва около една трета, между една четвърт и една трета от петрола за света, това ще доведе мигновен скок на цената на нефта поне около 250 долара. Такива заключения има, което очевидно ще се превърне в глобален проблем. И от тази гледна точка Иран така има тази способност да направи. Това не ще бъде самоубийствен акт, но ще има ефекти на глобално ниво. Ролята на Съединените американски щати, очевидно виждаме, че те по всякакъв начин се опитват този конфликт да не ескалира и първоначално да беше останал до територията на Газа, но това, което всички се опасяваха, че той ще не пусне територията на Газа, както видяхме се случи. И сега тук според мен има два проблема, които, или по-скоро два фактора, които вървят в посока на ескалация. Единият е, че израелският премиер Бенямин Нетаняху смята, че този период, този прозорец, който има в момента до президентските избори в САЩ, ще му даде възможност на практика да прави каквото си иска, без върху него да бъде оказан съществен натиск, тъй като и двамата кандидат президента и действащата администрация, която така се каже работи за единия кандидат президент, разбира се, за Камала Харис, ще се страхува да притисне Израел, за да не загуби гласове на предстоящите избори. Това е едното. И другото е, че израелският премиер смята, че това е сега момента, в който той може да се разправи с всички противници на Израел и всички, които застрашават сигурността Израел. И разбира се, на първо място с Иран,
като вече виждаме той на няколко пъти намекна за евентуална смяна на режима. Преди няколко дни си спомняте, той направи обръщение към иранските граждани, като каза, режимът, крат на режима е всъщност съвсем близо и според мен една от целите хипотетично е възможно да бъдат, израелски удар да бъде толкова силен, че да дестабилизира режима, смятайки от една страна, както казах, че Съединените американски щати не могат да въздействат достатъчно, от друга, според много изследователи, през цялото време от началото на конфликта, всъщност целта на Нетаняху е да въвлече Съединените американски щати под някаква форма в този конфликт, т.е. да се окаже в ситуация, в която САЩ, въпреки нежеланието си, ще бъдат принудени да се включат в този конфликт. И това е напълно възможно, ако Израел атакува ирански ядрени съоръжения и, както казах, мащабно иранската нефтена индустрия. Между другото, тук има един личен момент, да го кажем така, за президента, извинявам се, за министър-председателя Нетаняху. Знаем, той има доста обтегнати отношения с настоящата администрация и с този президент, включително от времето, когато той беше вице-президент. И от тази гледна точка, подобен удар върху нефтените инсталации на Иран и дестабилизация на цената на петрола в посока повишаване, месец преди президентските избори в САЩ, ще се окаже от фактор, който, така се каже, ще е в полза на Доналд Тръмп. Няма никакви съмнения и Нетаняху никога не го е крил, че за него предпочитен изход от изборите в САЩ е Доналд Тръмп да спечели. Господин Димитров, интересна наистина теза сподели господин Иванов. Да, това е така. Иран няма възможност да атакува ефективно Израел, както видяхме от тази атака пред няколко дни ракетна. Не загина нито един израелец. Но действително има възможност да затвори Ормузкия пролив. Според мен обаче това няма да се случи, тъй като... Както вече беше споменато, администрацията на Байден няма интерес от това да се повиши рязко цената на петрола. Това автоматично означава, че Камала Харис ще загуби изборите, защото американските избиратели ще плащат повече за бензин, което за тях е най-важната стока. Така че смятам, че все пак американците имат инструменти да повлияят на Нетаняху, да не стигне до края, да не бомбардира, например, атомните съоръжения на Ирак или чувствително да засегне Иран, или чувствително да засегне петролната инфраструктура на Иран, което да изхвърли цените на петрола нагоре. От друга страна... Доколко Израел обаче успява да вкара Съединените американски щати в този конфликт? Те са, вече са вкарани. Тази атака, ракетната атака на Иран срещу Израел, беше отразявана не само от израелската противовъздушна отбрана, но и от американците, които действаха от кораби, разположени в Средиземно море. И именно те свалиха част от ракетите, насочени срещу Израел. Така че те вече са в тази война, макар и индиректно, но все пак... Смятам, че те си запазват инструменти за влияние върху Израел и няма да се стигне до такива крайности, като затваряне на Ормузкия пролив. А и все пак иранските лидери, макар и религиозни фанатици, не са чак толкова ирационални, за да погубят страната си. Нали? С едно такова затваряне на Ормузкия пролив спира износа на нефт. Дори мисля, че и Китай би им повлиял да не се случи такова нещо. Защото 91% от иранския нефтен износ отива в Китай. Ако спре този износ, това ще бъде много зле и за Китай. Така че и тази велика сила има интерес да не се стигне до тази най-голяма ескалация. Може ли този конфликт да бъде позициониран в някаква конкретна рамка, да бъде овладян, да тле, но да не ескалира по начина, по който виждаме да се случват нещата в момента и да губим човешки животи, защото те всъщност не са просто статистика. Господин Иванов. За съжаление, това обикновено, което се случва в Близки изток, е, че няма да видим разрешение на тези конфликти, а както казахте, по-скоро те ще бъдат оставени да тлеят, както всъщност ги наблюдаваме вече 70 години от края на Втората световна война. Една от особеностите на конфликтите в Близки изток е, че всъщност те вместо да дават решение на даден проблем, тъй като обикновено военната сила е последният инструмент, който да трябва да разреши някакъв конфликт или проблем, и този, който спечели, нали, да намери решение на този проблем по начина, по който той иска. Всъщност всички войни, които видяхме в Близки изток от края на Втората световна война, вместо да решават проблеми, създават допълнително проблеми. Така че очевидно и тук ще стигнем до някаква такава фаза. Въпросът е колко дълго време ще е необходимо да стигнем до тази фаза, колко човешки животи ще бъдат загубени, колко инфраструктура ще бъде унищожена. Това е големия проблем и, разбира се, зад него седи един съществен проблем, който няма да реши, ако бъде решен, разбира се, няма да премахне цялата конфликтност, която имаме в Близки изток.
но все пак ще успокои така голяма част от напрежението в Близкия изток и ще даде възможност за много повече дипломации, в крайна сметка за едно позитивно развитие. Добре. И това е въпросът за създаването на палестинска държава. Израелският премиер и това израелско ръководство в момента и управление категорично отказва да подкрепи и да даде каквато и да е ход на идеята за това, което бива поддържано от международната общност, че единственият изход е създаването на палестинска държава. Лично министър-председателя, лично неговите най-близки коалиционни партньори категорично отхвърлят подобна идея. Между другото, знаем, че това е едно от големите разделения вътре в израелското правителство, където министърът на отбраната неколкократно директно критикуваше и призиваваше министър-председателя да предостави ясен политически план какво ще се прави в Газа след приключването на военната операция, защото тя на практика дори не може да приключи, ако нямате политически план как ще управлявате тази територия. Виждаме отново през последните дни Израел се връща на територии, които до този момент бяха според него прочистени от бойци на Хамас, но както каза един пенсиониран израелски генерал, всъщност 15 минути след като ние си тръгваме, Хамас се появява отново. Военният министър също така критикува и двете политически цели, които Нетаняху заяви. Предишната, по-старата, която каза, че ще унищожи военно отношение Хамас, министър на отбраната каза, тази цел е невъзможно да бъде постигната. Тоест да няма нито един случай, в който Хамас да може да изстреля някаква ракета спрямо Израел. Това е нереалистична цел, за което, разбира се, пък Нетаняху отговори, че ако той не може да се справи с тази задача, ще бъде сменен. И втората цел, която заяви тук преди около 10 дни, че всъщност Северен Израел трябва да бъде направен толкова сигурен, че да се позволи връщането на израелските граждани около 60-70 хиляди човека на тази територия. Очевидно, способностите, с които разполага Хизбула, означава, че това на практика няма как да бъде реализирано. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Иванов, за това включване. Господин Димитров, финални думи. Аз също не виждам така базисно, дългосрочно решение на този конфликт. Въобще не ми е ясно как може да се създаде палестинска държава в бъдеще. Едно, че Нетаняху и радикалите от неговото правителство не са съгласни. Друго, палестински територии в момента са разкъсани на две части, които нямат географска връзка помежду си, Ивицата Газа и западния бряг на река Йордан. На западния бряг от 67-ма година нататък до сега са се заселили около 700 000 евреи в поселения. Аз не мога да си представя, че Израел ще се съгласи да ликвидира и да тези поселения и да стегли тези евреи. То, дори властта в Израел да се съгласи, те няма да се стръгнат. Голям проблем беше 2005 година 7000 души израелци да евакуират от Ивицата Газа. И те се съпротивляваха. Какво остава за 700 хиляди? И другото е, не си представям как Израел ще позволи създаване на палестинска държава, която да бъде управлявана от терористичната организация Хамас. А ако има избори, сигурно Хамас ще ги спечели. Благодаря ви и на вас, господин Димитров, за това участие. Тепърва ще видим как ескалацията на конфликта в Близкия изток на практика ще се отрази у нас. Готви се държавата и властите и на съвета за сигурността при министър-председателя и на консултативния съвет за национална сигурност набелязват се мерки за сигурността по границата ни, за евентуални спящи клетки в Европа терористични и за този бежански поток. Да видим как ще ни застигне тази ескалация като последици и всъщност цената на петрола. Веднага започна да се говори за цената на петрола и евентуалния скок. Всичко това обаче продължаваме да следим в развитие, уважаеми зрители. Останете с нас след малко. Лидерът на Възраждане Костадин Костадинов в студиото на Твоя ден.